и без да местиш ръцете. Ето тук ще даде сила, отвори хубаво лапите. И визия за куче и неговата безусловна любов. Нашето куче днес ще си го спестим. Пускаме тази надолу. Дигаме главата нагоре, куче гледащо нагоре, може да пуснем бедрата надолу, даже да обърнем стъпалата. Важното е в тази поза да не си висим между раменете, да избутим нагоре бърдичката и визията за прерийно куче. Гледащо към пълната луна. Вдишваме. Цяла глутница втекане. И връщаме да се погледнем към опашката. И на другата страна. Да прочистим белите дъбове. Особено тези пушещите кучета. Издишваме надолу, пускаме гърди към земята. Дясна ръка хваща ляво рамо, лява ръка хваща дясно рамо. Изкарваме настрани краката. Пръстите настрани и петичките натискат към земята във формата на крокодила. Издишваме от сърдечния си център, наблюдаваме как отдава към земята. Погледа е през върха на носа. Наблюдаваме контакта на лактите с постелката, на гърдите и ребрата, на корема, на тазовите кости на земята, гълбиците, на петичките и сводове на краката. Наблюдаваме лактите си в една линия. Двете рамене в една линия. Тазовите кости в една линия. Подравнени двете петички в една линия. И визията за крокодил. Малък алигатор. Напълно статичен на брега на реката. Препича мощната си броня на слънце и само се оглежда в страни с големите си очи. Земята е разсеяна животно. Което да стъпи в отворената му паст. И набелязал жертвата си, събираме опашката на крокодила. Двата палеца заедно на шията, котренца около носа. Дишваме отново и влизаме в атака.
себе си. Центъра на челото на земята. И ще видим по тая ръка една лодка. Вдишваме нагоре, вдигаме и дланите натиснати една към друга и стъпалата натиснати едно към друга. В лодка. Дишваме и леко раздвижваме лодката напред-назад. Плътен контакт в дланите, плътен контакт в стъпалата. Вълнение. Лодката се движи напред-назад и леко търкаля в страни. Опа! Имаме масаж в тази кола. Масаж на страни. Направим масаж на гърдите. На предмишниците. Идаме максимално още в лодката. Взимаме вълшебната пръчица на Мерлин и се превръщаме в ли парашутисти. И се плескаме на дясната си страна в детенци, почиващо надолу. Главата е обърната надясно, ръцете са около нея, сгънати в прав ъгъл в лактите. Сгънате десния крак в коляното. Отново наблюдаваме прав ъгъл в таза, прав ъгъл, коляното, прав ъгъл в глезена. Издишваме от сърдечния си център. Освобождава се нашата анахата чакра. И визията за дечица легнали на земята след измерителна игра. И дават всичко от себе си в тази игра. Дават най-доброто от себе си в нея, защото е забавно. До пълно изтощение. Когато се изморят, лягат на земята. И не мислят за нищо. Наблюдават сърцето, как възстановява своя ритъм. Ритъма на дишане се забавя. Когато започнат пак да въртят очи или да мислят, значи е време за игри. Събираме двата крака заедно, слагаме връзички на земята, хващаме си глезените, допираме двата палеца един в друг и вдишваме, дигаме главата, дигаме краката в позата на лъка. И се стремим да приберем коленете малко повече едно към друго, но е важно да държим докоснати палците, не кръстосани. Можеш? Не мога. Тук е болка. Ага. И дигаме още малко по-нагоре, да опънем лъка, колкото по-опънате лъка, толкова по-далеч стига неговата стрела, дигаме вратичка нагоре, издишваме от сърдечния си център. Максимално долу за последен път. Задържаме тук и... От тази поза също имаме масаж.
Куловете наляво, надясно. Главата на земята по чело. Въртим на чело. Кулове на чело. Правя хубав масаж и на раменете и на бедрата. На главата. И намираме хотелката, пускаме краката, обръщаме главата наляво, в детенцето, човешко наляво, като отворили си главите в страни на нивото на раменете са отворени лапите, подравнени. Тазовите кости с лявото коляно подравнени в една линия. Издигнати в прав ъгъл. Издишваме, отдаваме към земята. И сърдечно в център. За план. Виняс. Благодаря много за всички ползи. Устроили сърдечния център, издишваме за последно нещо, което блокира. Възможността ни да проявяваме обичта и любовта си. И вдишваме 10, дясно коляно отива между длани, ляво коляно последва. Следваме назад. За пози свързани с това да не е кълъж. Там не може да ти се забие кълъж. Не може ли? Не. Ще дай кука, но Защото няма какво да пие, там е много груба кожата. да обича двойкичкото. Няма да иска да спорта. Не е кълъж, не. Добре, се върнем двата крака за пеперуда или за сгънат ъгъл. Кръстосваме длани, хващаме си стъпалата и лекичко повдигаме петичките от земята. Издишваме назад, пускаме брадичката към ключицата, раменете напред, отпуснати са коленете в страни. Издишваме от пъпа, концентрация в трета чакра, манипура чакра. Издишваме лек и балансираме на опашката си и се опитваме максимално да отпуснем останалата част от тялото. Да се получи едно разтягане на целия гръбнак.
Опускаме петичките към земята. Вдишваме и избутваме гърди напред, изправяме гръбнака, така че да дадат гърдите между лактите. Вдишваме нагоре гърдичките, издишваме, отваряме лакти на страни да подпрат под бедриците и да ги натиснат леко надолу. Сгъваме напред ъгъла. Концентрация в пупа. Издишваме още малко, отваряме, натискаме с лактите в страни. Доверяваме се на дъха си, издишваме още малко. В тази поза създаваме пространство за нея, да се случите още по-надълбоко в нас. И вдишваме и изправяме се. Леко ще съберем двата крака и да движим вляво и дясно, вляво и дясно. И отново ще го отворим, разтосваме, претъркваме към себе си за пеперутка. Титлясане. Кръстосани са пръстите, държат здраво пръстите на кръчетата и започваме да пърхаме с крилца. Забравяме дълбоко коремно дишане, изпълва се корема. Издишваме от пъпа. Пърхаме като нежни пеперутки в различни цветове, от цвят на цвят. От равнеца към розата и от мащерката към лайката. Ще съберем двата крака и движим дясно. И ще сложим левия си крак отстрани на седалището. Коляното да сочи напред пред нас към среда. Десен крак към другата страна. Обърнато стъпало, колкото може. Може да хванем двете стъпала. Така да ги натиснем надолу. Така. Супер. Да, и да дигнем седалището, да го наместим между тях. Така. Не върху, а между тях. Добре. Колкото може. Десен крак е отгоре. Дигаме дясна ръка нагоре. Лява ръка надолу, назад. И ги срещаме зад гърба си. Ако не могат да се срещнат, да ги заключим, може да си хванем тениската, потника. Лакъти сочи нагоре. Брадичката е висока. Каумукасана. Или главата на кравата. Дишваме, изпълваме корема, издишваме от третия си център. Елемента е огън, балансирания огън, нашите тела и визията за краличка с нейния спокоен поглед. Сега ще вдишаме и ще изпеем един правишки ум, леко накланяйки нагоре, надолу. Сменяме краката. Може дори да изменим, което е значено. Отново нагласяме коляно над коляно. Отискаме стъпалата, да наместим таза, двете тазови кости се стремят да бъдат на земята в тази поза. Имаме двете ръце, лявото нагоре, дясно надолу. Се опитаме да ги хванем за гърба си. Локътя се очи нагоре. Наблюдаваме дъха, издишаме от пъпа. Погледа през върха на носа, подравнени, лактя и рамото, двете колени и визията за крава. Дишваме нагоре. Отпускаме леко, разтърсваме пръстчетата да се освободи напрежението в раменете. И поставяме дясна ръка на коляното, лява ръка нагоре.
поглед на кравата. И отново ще издишаме. Да се наведем лекичко напред. Не пускаме глава. Плавно вдигаме грудичка нагоре. Отваряме се краката. Дишваме нагоре. Събираме в сърдечен център. Благодарим много на позите. На пеперутката, на кравата, настроили на нашия трети център. Манипура чакра. Издишваме за последно от него. Ще крака напред. Насочваме вниманието във втората си чакра, сладищана, сакрален център. Под пъпа. Елемента е вода. И се разхващаме като една турба с вода. Задържал се. И сега ще съберем двата крака заедно. Ще сгънем десен крак, без да наместваме таза, без да разместваме по-скоро таза. Основна грешка, която се прави в тази поза е, че когато отваряме този крак и седалището, вижте как се намества отстрани, защото по този начин повече се отваряме. Но всъщност в тая поза държим седалищните кости в една линия и само сгъваме кръка, там където не е удобно да се сгъне. Искаме леко коляното страни, дишваме. Събираме триъгълника, хубаво разтегляме гръбнака, издишваме, пускаме триъгълника напред до там, докъдето ни е удобно. И си хващаме или стъпалото, или коляното, или глезена. И издишваме малко напред. Дишваме дълбоко, издължаваме гръбнака, главата дърпа напред. Издишваме от втората си чакра. Малко гърдите се приближават към бедрата. Колкото ни е удобно, колкото ни е възможно. Работим с въздуха, най-добрият ни приятел, който ни помага да еволюираме, да растем в позата и позата да расте в нас. Наблюдаваме границите си в тази поза и с издишване леко ги разширяваме тия граници и правим ги по-кръвкави. Събираме триъгълника, той ни издига по целия път нагоре. Издишваме в страни, изпълваме десния крак напред, откриваме ляв крак, дишваме, събираме триъгълник на глава, издишваме напред, хващаме коляно, глезен или стъпало. Стъпалото е активно, пръстите сочат нагоре. С дишване изтегляме главата нагоре и напред, сякаш нещо от връхчетата на главата ни дърпа нагоре и напред. И издишваме. Наклоняваме гърдите към бедрата. Може да е с 2 см, с 2 мм, с 1 мм, но дъха ни помага. Наблюдаваме контакта с земята, контакта на ръката с кръста. Подравнени ставите и въртени линии. И вдишваме и издигаме триъгълниче. Издишваме по целия страни.
крака. Може да го раздвижим леко. Слагаме ги да стъпят пред нас. Широко. Хващаме се за коленете. Издишваме назад. Вдишваме, отваряме. Издишваме, отпускаме. Вдишваме, отваряме. Вдишваме, изготвяме гръбнака напред и събираме двата крака. Подпухваме длани под коленете, отваряме лакти в страни, отваряме гърдите напред и създаваме нежно навасана, позата на кораба. Дишваме, изпълваме корема, издишваме от втория си център, сърдечна чакра. Наблюдаваме контакта на седалището с земята, контакта на дланите с гъвките на коленете. Подравнени, двата крака успоредни на земята, като един кораб, който не потъва, а се движи. Двете колене в една линия, двете лакти в една линия, изпънат гръбнака, врата и главата са негови продължения. Някой се изкуши да кара водно колело, но ние продължаваме да бъдем кораб в открит океан на няколко етажа, с стотици пътници, казино, плувен басейн, с дами в цветни вечерни робли, пиещи шарени коктейли. Да не продължавам. Цигулари. Аз съм от дамите на кораба. И ако се чувстваме уверени, в тази поза може да хванем двата глезена, да изпънем в колени, да придърпаме към себе си, без да огъваме гръбнака и да влезем в пристанище. Право напред. Бавно ще пускаме към земята. Тая поза има много красива вариация, ще ви я покажа. Палците хващат, двата пръста хващат палците. Good. Момент. И приплъзваме се отново напред. Айде да се запъснете. В виняса. Благодаря много. Опа. Включих май това. Да. Издишваме за последно втория си център. Ако нещо блокира нашата наслада от живота, издишваме за последен път. И пускаме ляво коляно на земята, лява ръка на земята, да се преплъзнем на гръбчета. Любими. За пози настройващи първата ни чакра. Ще стигнем десен крак към гърди. Приплитаме пръсти, придърпваме коляното към себе си, дигаме глава към него и изтичаме от първата си чакра в основата на гръбнака, в основата на тялото. Свързана с елемента земя, даваща стабилност, сигурност. И издишваме, придърпваме още малко кръка към себе си в муктасана, освобождаване на ветровете в тялото, носещи звуци, жжение, болка. Издишваме и ако има някой въздух вътре, може да излезе през всичките ни пори, през всичките ни отвори.
Бавно пускаме главата на земята, пускаме десния крак долу, сгъваме ляв крак. Придърпваме го с дишване към себе си и вдигаме глава към колелото. Десният крак долу е активен, натиска към земята. Издишваме още малко, приближаваме брадичка или носа си към коляното и бавно пускаме главата на земята, пускаме кръка на земята. Може да раздвижим пръстчетата на ръцете. Изгъваме двата крака, гушваме ги заедно, така че да си хванем лактите, без да кръстосваме стъпалата. Подравнени са стъпалата, пръстите. И вдигаме глава. Носа да попадне между двете колени. Задаваме погледа, контакта на двата крака, на стъпалата, на подведниците с бедрата, на лактите с коленете, на дланите с лактите, на бедрата с гърдите. И леко може да заролеем в тази поза, съвсем лекичко напред-назад. И малко повече зароляваме, като си хващаме коленете с длани. И хубаво зароляваме от опашката до върху. Да масажираме целия гръбнак. Ставаме главата на земята и масажираме и настрани. Търкуваме главата, раменете, целия гръб, хълбоците. Хубаво търкуваме на земята. Намираме си постелчицата. Спъваме двата крака надолу, събираме ги. Отваряме длани настрани на височината на раменете. И в смъртоносното усукване сгъваме десен крак така, че да стъпи до коляното на левия. Вдигаме го на пръсти, без да отлепяме пръста си от земята. Усукваме го наляво, дясното коляно. Да остане самото стъпало зад лявото коляно. Главата отива надясно. Гледаме палеца, изпънат в страни. И с лявата си ръка може да хванем дясното коляно и да му помогнем да слезе малко надолу към земята. С издишване. Стремим се да поддържаме към земята дясното си рамо и дясното коляно. Стремят се към земята с издишване. Създаваме още пространство. Даваме продължително издишване. Отпускаме още малко. Вдишваме към среда. Подравняваме с двата крака. Наместваме тялото, отваряме отново ръцете в страни като един кръст. Активираме отново краката изпънати. Използваме левия крак да стъпи от страни на коляното на десни и го пускаме надясно. Обръщаме погледа към лявата си ръка и усукваме, може да помогнем
дясна длан към ляво коляно. Издишваме. Изсипваме още малко. Дишваме дълбоко, издишваме бавно, отпущаме. Отваря се пространство между ребрата, под корема, фантазия, между прешното. И бавничко връщаме към среда. Изпълваме двата крака. И последно ще стъпим близо до седалището си. И ако са в цикъл, може да я пропуснат тая полза, малък нос. Вдишваме и вдигаме прешлените, вдигаме опашката нагоре, тази нагоре и прешлен по прешлен. Така че да направим една права линия от коленете, две прави линии от коленете към раменете си. Задържаме в тая нежна полза, може да прилепим хубаво длани към постелката и да избутаме леко с дланите си нагоре тялото. Да вкараме малко раменете под самото тяло и да избутаме още малко по-малък мост. Дишваме дълбоко, издишваме бавно и продължително. Кръстосваме пръстите на ръцете си зад тялото. Палците сочат нагоре и натискаме котрете към земята, дланите към земята, за да избутаме малкия мъс още малко по-нагоре. Дишваме, използваме корема, издишваме бавно и продължително. И сега от тук ще си направим малко масаж. Пускаме ръцете, дясната ръка хваща ляво рамо, лявата ръка хваща дясно рамо и на плешки започваме да се движим към стъпалата си. Лопатките сякаш са нашата крака, движим надолу, после движим нагоре, може да дигнем на пръсти стъпалата. И пак отиваме към стъпалата си. И малко нагоре. И както се полага след добър масаж, отваряме двата крака на широчината на постелките си, отпуснати са пръстите в страни. Отваряме дланите в страни от тялото, с длани обърнати нагоре. Затваряме очи и се отдаваме на гравитационна поза. Шавасана. Позата на мъртвото тяло. Напълно отпуснато на един безлюден плаж. Само мъртво. Издишваме, отпускаме главата, усещаме нейната тежест върху земята под нас. Усещаме тежестта на клепачите върху очите си. Наблюдаваме очите си неподвижни. Усещаме как са докоснати устните и езикът под тях е съвсем спокоен и почива. Почиват всички мускулчета на лицето. Наблюдаваме лявата си ръка отпусната на земята, усещаме нейната тежест. Минаваме с мисълта си по пръщчетата, по длънта, по възглавничките, кипката, лаката, външницата.
Наблюдаваме корема си колко фини движения прави, докато ни е тишина. Макар и отпуснат. Усещаме тежестта на седалището си на земята. Тежестта на десния крак, контакт на петичката с земята, отпуснати са пръстчетата, слога, глези на коляно, бедрото. Отпуснате и левия крак, отпочива на земята. Сещаме тежестта на пръстчетата. Цялото ни тяло почива на един плаж. Усещаме светлината на слънцето. Усещаме топлината, която разливат слънчевите лъчи по нашите тела. Топлия пясък под нас и малките коренчета, които можем да пуснем от цялото си тяло между песъчинките. Малки коренчета, отиващи надолу, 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 чак ядрото на земята. И така, намиращо се на сигурно място нашето тяло. Може да го оставим да отпочива или да навлезем към морето, към неговите вълни. Да се слеем тя и да бъдем вълна. Да навлезем навътре в този океан. Да разгледаме цветните риби, корали, бидейки на хубава вода. Навлезем навътре в морето, където брега вече не се вижда. И се издигнем нагоре, качели на крилето на някоя птица. Да се слеем с нивото на небето.
безоблачното небе, нагоре, нагоре, нагоре. Чак до космоса. Слеем с безкрайния космос. Колкото малко прашинка в безкрай. Да станем част от неговата песен. Песента на богинята майка.
Nishishaya Jadya Нежно завръщаме вниманието си към телата. Дишваме дълбоко, осъзнаваме пространството, в което се намираме. Издишваме пръстчетата на ръцете, пръстчетата на краката. Ставаме дясна ръка на пъпчето, лява ръка на сърцето. Кръстосваме пръсти и хубаво се потягаме на глава. Като след дълъг сън. Издуваме десен крак, погалваме с дясната ръка лявата и се завръщаме на лявата си страна. Когато сме готови, се изправяме равничко. С ентусиазма и радостта на малките деца. Очакваме новия ден, да се срещнем с нови приятели, да научим нови игри. И седнем с изправен гръбнак. Посрещаме този ден с усещане за мир в сърцата си. Радост и за задоволство в главите си. Усещане за цялост. Пълнота. Усещане за благодарност към собственото си присъствие. Ние сме чудесния резултат на всички наши усилия до този момент. Сложим отново едно намерение да запазим ефекта на практиката през целия ден. Да сме присъствени, вдъхновени, весели, радостни, озаряващи пространството около себе си. С помощта на Слънцето вътре в нас.
Стойка на глава, кой иска да опита? Сега е момент. Няма, ама сега ще направим една подготовка, показвам. Да. Много е важно да направим първо стабилност, да установим стабилност. Как можете да стабилим така. Да. Подравняваме си пръстите на краката, коленете, двете длани точно пред тях и като един равностранен триъгълник ще сложим главата си точно където е третия ъгъл. Слагаме главата, търкуваме я напред, издигаме седалището и бавно вървим към главата си, така че да добием някаква права линия. И сега тук слагаме дясното коляно над лактите, свито лявото, докосваме пръстите на краката, за да хванем центъра и стабилността и леко свиваме нагоре, тежестта бавно отива към земята, вдигаме нагоре и като начинаещи може да спрем до тук. Това е напълно достатъчно. В урок номер 2 бавно ще изпълним краката нагоре. И е много важно да се върнем по същия начин. Свиваме краката, оставяме ги в свитките. Бавно. И тук можем да преминем назад в гарна. И задължително след това почиваме начало, защото стойката на глава създава много напрежение в врата. И затова в тази поза го освобождаваме това напрежение. Но има тежест. Не е добре да подхождаме много плавно към тази стойка. Дори седенето ето по този начин, за някакво време, с леко да усетим тежестта върху главата си и да се научим къде да седят ръцете. Ръцете не са тук. Видите ли? Да. Ръцете са тук. Триъгълник. Да. Имам ли прав ъгъл в лактите си? Този прав ъгъл създава стабилност, за да поеме и тук тая тежест. Хоп, за да му научи да държа корема си така стегнат, че да избутам нагоре в един момент цялата тежест на тялото си. Това е стойка на глава. Другото, което е с тези ръце, се нарича челна стойка и то е по-различно. То е за малко хора, които са по-напреднали. Защо? Защото всъщност е по-лесна, но когато един път вече можем да го правим. За по-напреднали е, защото в тази стойка, разбира се, може да загубим, равновесие и да паднем. И когато сме по този начин, главата тук е невъзпрепятствана от ръцете. И ако тръгнем да падаме, аз сега ще ви го покажа, може просто да се търкулнем напред и няма да се нараним. Ако тръгнем да падаме от тази позиция, падането всъщност ще направи така на врата и ще възпрепятства тялото, няма да може да се търкулне напред. И оттам нататък просто се удреме доста повече. Може да се не нараним, ами направо да се контузим от врата. Да покажем как се прави. А не как се пада, покажи ми челна. Ами не, Той ще знаеш как се направи пада. това и как се пада. трябва да знаеш как се пада. В тази поза всъщност имаме много голяма стабилност от двете ни ръце като подпори. И в един момент тялото улеква, защото намира своя баланс. Това е края на позата. И ако тръгнем да падаме нататък, хъп! Дън. Да. За тия, които отдавна не са правили такова нещо, да се получава дън, иначе може да е просто. Кой иска да пробва? Наде? Аз съм правила само челна. Хайде да пробвам нагоре. Пробваш това. Ама на стена. С това изграждаш качество. С челната стойка някак си се закрепяш
седиш. Но с това изграждаш качества на това стъпка по стъпка да правиш нещо, което е за напреднали. Петя малко по-далече ръцете от главата, по-надолу. По-надолу. Така виж, трябва да видиш ето този.